Здравейте, клип маняци, аз съм Руслан Романов и днес ще изпълним един Team of the Season Squad Building Challenge. Аз съм с Марк. Ето ме, чувате ме. Да, по телефона сме, тъй като в момента е към 12 часа. След това, нали, изпълнявам Squad Building Challenge и ще вземем гарантиран Team of the Season. Днес пакнах един Team of the Season. Не знам дали сте видели видеото, в смисъл, в момента на записването не е заснето на видеото. Информацията за видеото е снета предварително, както и да е, нали, ще вземем един гарантиран Team of the Season. В момента цените на играчите 8, 3, 8, 4 и 8, 5 скокнаха до небесата. Затова няма да изпълняваме 8, 4 плюс, ще изпълним може би 2 Team of the Season. В това видео ще видите един с 2. Искам да дадете един палец нагоре, да се абонирате за мен, да се абонирате за Марк, чийто канал се пише Марк Попов. Ако не сте го направили, искам да се абонирате. Марк, кажи нещо, бе. Нещо. Да. 164 абоната. Да. Ами, ние взимаме пака, нека видим какво ще ни се падне. Приемаме просто да е локаут. Окей. Събмитваме го. Даваме 284 рейтинг играча. Ето Team of the Season Player, Untradable. На 28 най-вероятно ще ви очаква един епичен пак опенинг, включващ 125k. Пак гарантиран Team of the Season и още нещо, не се знае какво се още. Добре, влизаме в стора, само да ви покажа за една секунда. Първо, какво има точно сега? Като изключим инфоемите, които няма шанс да ни спаднат, има на Ингуан, Левандовски, Ронал Меси, има абсолютно всичко просто. Ето то ни праща директно в стора. Нека отворим нашия пак, добре. Ще взимаме ли локаут, Марк? Да. Аре, надяваме се. Ако не е локаут, саднаме жестоко, нали? Да. Разбирате ни, добре. 3, 2, 1. Моля те локаут, добре. Нека видим. Добре, нещо бави, ама бави от интернета, човек. Много жестоко гличва, то в момента всичките са в това. Е, не, много ви благодаря, ей. Не, не е локаут. Гличва, човек, гличва, още не е такова опак. Оп, не е локаут, брат, как няма да е локаут? Добре, нека видим, нека видим. Трейкър, не бе, брат, от Аржентинската лига, 8-7, въпреки всичко. Изнерви се, брат, 8-7. Дриуси. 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 Да. Не, брат. Пфф, и то къде да го използвам са? Не, че не мога го използвам, защото ще седните с Ди Мария. Човек, ама не, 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 не е това, което искахме. Но въпреки всичко, Team of the Season, не. Не знам. Той има 88 пейс, браво, бе. 88 пейс, 86 шут, 78 пас, 78 физика, 83 дриблинг. Не е толкова лоша картата, но не е това, което искахме. Смисъл, ако... Все пак за играчите, които дадох и общото Squad Building Challenge, може да дадете един палец нагоре и да очаквате да изпълним същото, но трейдабъл, нали, този път. И още дето това беше от мен и Марк, надявам се да ви е харесало това съвсем кратко видео. Ако е така, можете да вдигнете палеца нагоре и да се абонирате за моят канал, да се абонирате за канала на Марк и рано или късно ще го изпълня и втори път, нали. Това ще бъде за сега. Благодаря ви и чао.